всяка година имаме огромни загуби от необран, окапал на земята цвят, защото явно цената на труд, която плащаме, е неконкурентна. Това е родното място на моите баба и дядо, родното място на майка ми, мястото, на което аз съм израснал като дете. И решавайки да започна да работя земеделие в този район, естествено в главата ми първите картини, които излизаха, бяха полета с маслодай на роза и лавандула. Няма как ние да сме конкурентни на пазара на труда, когато ние предлагаме на нашите работници 20 евро дневно плащане или 30. Колегата във Франция им предлага 80-100. Ами разбира се, че всички ще се качат на първия самолет и ще напълнат бунгалата и фургоните по къмпингите във Франция, за да работят там в тяхното земеделие. Това ли става реално? Това става реално, да. Тук от региона, от територията на община Карлово, ежегодно на между 500 и 1500 човека, традиционни селскостопански работници, заминават за Франция по време на кампанията и работят там. Приятел, снимай, бе! Haydi. Haydi. Hadi canana. Bu benim canana. В годините на COVID имаше 70% спад в парфюмерията, особено в скъпата парфюмерия. А всъщност розовото масло е точно съставка на скъпите парфюми. Те могат да си го позволят. И това е поради факта, че освен прекрасни медицински и ароматни свойства, розовото масло е един от малкото стабилизатори в парфюмерийната промишленост. Масло има гелен ион. Ако се стигне до приемане в първоначалния вид на предложението на Европейската комисия, би трябвало всеки продукт, който има етерични масла в него, отпред на етикета да има най-вероятно оранжев символ с черепи кости. За това, че е опасен. Сами разбирате какво означава за козметичната индустрия.